Здравейте, Зоночкана! Днешната тема е свързана с дихателния процес и как той има отражение върху нашата стойка и нашето общо състояние. За да може тялото да оперира добре, трябва нервната система да е в съответната кондиция. Когато сме в състояние на преумора, психическа или емоционална, това влияе директно върху цялото ни общо състояние. Оттам това се отразява и върху нашата стойка. В много случаи не е необходимо нашите мускули да са слаби, за да имаме лоша стойка. Ние може да сме в състояние на нервната система, което да ни кара ние просто да сме свити, прикрити и по този начин това се създава като модел и се осъществява като нещо, което се проектира в дългосрочен план, което създава порочна или недобра стойка. Това, което днес ще покажем, е едно много простичко упражнение. Нарича се дишане Охара или по-кратко казано 5-5-5 дишане. Защо 5-5-5? Защото дишаме 5 секунди, задържаме 5 секунди, издишаме 5 секунди. Това изпълняваме в рамките на 5 минути. Много е важно, първо преди да започнем, да сме седнали удобно, да тонизираме гърдите, за да може диафрагмата да се активира адекватно и правилно. Гръдният кош да е леко отворен, гърлото напълно отпуснато, раменете да се стичат спокойно надолу и също така езикът да бъде върху горната част на непцето или зад горните зъби, което ще позволява и по-добро поемане на въздуха и отваряне на дихателните пътища, което променя и линията на главата и позицията на главата. Или, как изглежда упражнението, езика. Ставаме горе, на горното непце, подреждаме тялото и започваме. Вдишваме 5 секунди, задържаме 5 секунди, издишаме 5 секунди. Вдишвам 5 секунди, задържаме, издишаме. Това изпълняваме в рамките на 5 минути. Ако искаме да сме педантични, може да го засечем и на часовник. Интересно е да наблюдаваме след изпълнение на това упражнение как се чувства тялото и какви са променените усещания в нас самите и как чувстваме и промените в нашето себеусещане. За още съвети и препоръки може да последвате Зоночкана в Instagram, YouTube и Facebook групата ни. Благодаря и до скоро!